Monkey BG и днес ще играем отново Monkey City. Съжалявам за предишния епизод. Бях си изключил аудиото, защото нали правих Big Mystery Box Opening на Subway Surf и да, и поради тази причина забравя да си изключа, но забравих, че програмата ми има програма за изключване на звука, където обработва Power Director и просто се изложих и днес направих един клип на Battles, качих го, не за малко да го кача всъщност. И да, така както виждам, сега трябва да се поговорим за селото, защото ако видите тук отстрани, ще видите, че енергията ми е много голяма, а пък трябва да се я увеличим. Но да видим как ще... О, имаме доста уиндмилове, които мога да построим. Айде де. Те са... Не са лесни за мен за нагласяне. Айде де. Уиндмилове, омаг. Аз ги мисля за лодърмилове. Много съм зле, казвам ви. Много. Тук е добро място. И тук. Само дето трябва да са по-раздалечени така, ама... И тук по средата моретата на едно островче добри са за добиване на електричество. Ще се свърза с тази. Точно как се връзва границите на градчето да се образуват уиндмилове. И да. Тук всъщност може да сложа още един с допълнителна енергия. И този, който да води енергията към него. Виждате ли, тази игра малко така логична. Не е точно наистина логично. Дори толкова ни стигат. Сега мисля да се залавям към строежа на кули. Така имам 7 такива. Така че мисля и не знам да сложа някоя важна кула, която ще ми помогне също с зомагътата. Също зомагътата може да ми помогне също така и неща с балунджицето и също така там флашбомба. Но да поразгледаме така и да видим. Лепилото може да стопи керамиките за третия тая го правеше. Събмарините, да, те помагат. Направо... Аз някакво... си бетвам. Имам много... Мога да правя доста субмарини. Те наистина са доста силни, ако сложим... Стига да сме на воден терен, може да... Ако са доста субмарини... Добре, толкова субмарини, да. Също така и кое ще помагат спайк факторитата. Ще наредим пред едно зома Г2 два такива млад. Добре, изчерпахме си го. Сериозно? 1899 енергия. Добре. Сега тук имаме някакво кристалче. Така, добре. Нека се погрижим и да го премахнем от територията ни. Едно бонус за Dark Monkey. Ще спечелим малко пари повече. Около съм. Опс! Май тази изключат. Колко процента сме? 58% сега, както виждате, обичам всяка вечер да си лягам в 1 часа, че в 1 часа, вчера гледах в 3. Така. Защо не е едно хубаво спайк фактор
по-добре си ги слагайте ей тук по-долу, защото ако ги сложите ей тук, ще се разклоняват, едните ще идват насам и другите насам и да кажем има една керамика и един червен балон. Червения балон отива при по-малкото, а керамиката отива при по-малкото, а червения към повечето и така малко ще се объркат и да, затова малко по-надолу. Да, ще сложа и един магиосник, който ще ми помогне също така. Аз на контеста територия не мисля много да се явявам. Ако сте... не знам, ще се явя там. Един път там ще се пробвам. Ама следващия път, т.е. утре, ще кача на Battles и аз търся начин как да качам в Twitch, но има едно приложение, което ще ми помогне на Android. Казва се Gusher, но Android ми не е на достъпна версия за Gusher и трябва да си взема или iOS, или някаква, или Apple някакво, не знам. Дали ще е iPhone, Apple, iOS, така нататък. Добре, сега разбрах какво ма кефи в защитата. Вече ма кефи, малко повече. Ето тук ще... Опс, очилата ми. Така, както винаги, отдолу ще... В описанието ще сложа другият ми канал, за да го гледат хората. Аз мисля да кача на другият ми канал нещо за шарката. Как да се справяме с шарката подробно. Силно ще е 20 минутен клип, но аз ще се стара възможно най-малко така да го обясна, но ще е в другия канал. Защото много ми е зле и съм си подготвил моята шарка. Да, няма да ви казвам с какво. Не. Още не. Така. И едно дапманки. Идеално. Не знам, 1 часа, а пък вече ми се спи. Това няма логика. Едно на... Моли! Я брате. Изоди. Тут са... Една керамика толкова много да пуска, че да стане 199. Добре, това... Ценно да кажа, че... Не знам. Че ако насъда стотинка ще порасне дървото на парите. Има една тъпа игра, много тъпа, тя се казва Агротопия. Буквално може да съдиш пари, защото може да си съдиш нещо тъпо, така, и да го продадеш. Много е тъпа играта, защото се доверих на един мой приятел и той каза на някакъв тъпак, идиот, нещастник, на акаунта ми и гадост, и после ми взе всички айтеми и много ще без. Това, не знам, един джетпак,
Ама не бях много садан, защото мислех и без това да почвам да спирам да игра тази игра, защото Growtopia не ме влечеше, не беше в мой стил да игра. Така, ама тук горе може малко да... Аз не усещам лак поне за сега, но вие може да сте лак, защото тази игра ми изписваше, че трябва да са малко нет, да са играе с нет. И като трябва да се играе с нет, и като трябва да се играе с нет и аз тук горе нямам много голям нет, защото долу в края на последната стая е нет. Значи аз слизам по стъпалата така, тук сме горе 2 стаи, ама проблема е, че тия стъпала не водят не като горен етаж или така, ами то ме води отвънка и аз трябва до стъпалата някъде е вратата. И... Айде тук. Да. И то там долу са колко... Значи няколко... Ако това инженера не е направил, слагам това тук. Ето тук ще бъде. Ще бъде Cluster Cannon. Cluster Hub. Така беше Cluster Bomb. Да. А пък то там долу са 3 стаи, както може би казах. И първата е нещо като коридор. Не е толкова малка. Горе-долу нормално си е. Като влезнеш, там е подредено така. Има мивка. После и във втората има мивка. И някакво там. Не знам, те са ги направили така с мивка, ама тя първата се използва за пералната така. Да се снабдяват пералната с вода. Защото сме 21 век. Ето има хора, които перат на ръце. Аз лично смятам прахосмокачките, че са голямо натрапничество. Защото вие сравнявали ли сте с себе си, как метете в сравнение с прахосмокачка? Колкото по-дълго да съм чистил с прахосмокачката, пак съм по-добър с метод. Значи и 2 часа с прахосмокачка навсякъде. Паша чиста по-добре, защото аз съм единствения мъж, който може да чисти по-добре от прахосмокачка. И това съм си го доказал няколко пъти. Вече 2 прахосмокачки съм потрошил в опит да го докажа и съм го доказал. Едната се справи много по-добре от другата. Дали с втората... С втората сме почти точно тази, която имаме сега. Само дето съм малко ми по-добър. Абе, няма значение колко съм по-добър. Така че... Ама тук горе става ужас вече. Там долу се е изясно. Ама... Тук горе, колкото е чиста... ми прави напук. Защото не си пачи с ваница. Като мен, като баба ми, като мен и като баба ми. Моли, какво са тук, бе? Какво е това, бе? О, боже, бе. Абе, о, боже, бе. Да, така.
Добре. Тя след малко ще ви мах... Ама да! Гледай колко пукания. Уоу. 15. Даже си мисля, че са 20. Добре, ей тук мисля да ми е вилиджа. Не знам дали съм играл тук, но имам спомен, че съм играл също цеплини тук и съм използвал подобна стратегия, мамка му. И да. И мисля да ги разпределя ето тук горе. Да, ето тук съм слагал село, но този път ще бъде тук. Само като свърши ронда, че... Айде дай някакви керамики, бе. Така. Сега тези ги махаме от тук, нали? Сега тук ще сложим това нещо си. И сега ще наредим ето тези нещица тук. Тук. Едното ще бъде тук. И другото ще кажем ето тук. Някак си, не знам, добре съм ги организирал според мен. Оп. Сега малко така да си апгрейднем вилиджа, да може да сме по-добри, по-мощни, по-съвършенствени. То ни хваща един инженер, защото сме яки. Уоу, боже! От няколко зебри. Отчаивам се. И е така до 18. Абе, защо да се допитваме до супермънкито? И да, защото ни трябва. Тук в началото трябваше да съберем едно хубаво булунчицо. Ама ние си пропиляхме шанса. Добре, че сме толкова добри. Като сложим това... Това се може да събера робомънки, ама проблемът е, че на 24 левел ще ми даде да такова банките, но не знам колко би смисъл, че няма да... Капацитетът ми може и да не достигне. Може и да не достигне 60 000 и аз да чакам по-дълго от 24-то ниво да събера супермънки. Робомънки, иска да кажа. Защото иначе сега зомагата трябва да ме пометат. И аз па и освен това трябва да се развивам. Сега ако сложа и алтаров сън, това ще стане тъпо, защото 100% сън года ще е по-скъп. Ма той е някакъв буклук до някъде, защото само бие демидж на балоните. Той почти нищо не успя да направи на тия. Дойде да сложим суперманките. Бива. И да. Той на цеплените почти нищо не им прави. Само ги драска там малко. Аз мисля да сложа още сега второто супермънки. Да го направи него плазма. Айде. Вече не знам къде да го сложа. Само че 400 ще ми трябва. Айде, бам, идва и ето. Тук ще си ти, приятелю. Добре. И още един път. Някой път трябва да се помните фермите. Тук може да сложим ферми. Закъснях. Трябваше още в началото, защото сега нищо няма да помогнат. Ние тук си безплатно. Не е безплатно. Ние си пукаме тук за пари. И после ги използваме, за да имаме попинг пауър.
по-добър попива. Но те са лесни тия рундове и да забавят опаша са. Гледайте само колко е реалистик. И сега имам повече памет, защото си изтрих всички клипове. Само да че минем този левел и в следващия епизод ще се опитаме да минем Treasure Chest-а. Пък и отново искам да ви поднеса искрени извинения за предишния епизод, че нямаше аудио. Много съжалявам. Ще гледам вече такива грешки да не ги допускам, разбира се, защото малко така тъпичко се получава. Вие сам да гледате без звук. Можех поне някаква... можех да забележа поне да сложа някаква музичка. Така вие да си слушате музичката и да гледате как играя. И да скипна частите, в които показвам вилиджа. Може се да видите само бадала, не знам. Сега ми хрумва тази идея. Но тогава, когато видях, мислех си, че ще само така от Power Director, ама оказа се, че не е от програмка. Добре, уж Fast and Furious. Добре, 19 рунде, а не идват сепелини. Какво става тук? Какво става тук? Добре. И тук ще направим така. Уоу, магиосници, казвам ви. Превъзходители. Добре. Какво да направим? Нищо. Така. Ние сме велики, казвам ви, велики сме. Добре, мисля да направя по-добър попинг пауър. Направих по-добър попинг пауър. Мога да сложа още един и да го апгрейдна по време на рунда. Така, да видим какво ще стане. Дали нещо ще се случи по-добро. И бихме Fast and Furious. Да, yes! Не се съмнявах всъщност. Беше очевидно, че ще го бием. Беше лесен терен все пак. Че ни пишеше хард и... Да, тук... Тук какво е? Тук сигурно. Тук е камера Grow Pain. Ами тук. И тук камера Grow Pain. Така че направо може да си го скипнем. И за накрая на клипа може да отворим две такива Monkey Knowledge пака. Така, Monkey Sabotage. Моя клас бонус. Да. Less Health. Блунджицето за малко ми е станало 4-ти левел. Блунджицето... Нинджата. Така. Трябваше направо да почна нов акаунт, като такова това клониш паковете. И така, това беше всичко. Надявам се да ви е харесало. Може да се абонирате. Ще да следите това канала и клиповете, които ще качвам. Разбира се, ако включите опцията. Може да харесате клипа също така, ако ви е харесал. И най-важното, може да коментирате коя игра, дали ви е харесал клипът и така. И до следващия път.